Първо здравейте на всички благонамерени финландци. Да ви запозная, това е подвижният ми дом. Отпред е кухнята ни, където си приготвим на един малък газов котлон храната си. Отзади е спалното ни помещение, където спиме. Общо взето, това е нашата къща. Значи дойдохме да поработим в Финландия, което съжалявам, че дойдох наистина, защото има и проблеми с спането. Полицията нагони от всеки паркинг, не ни оставят да спим. Идват се събуждат на посред нощ. Проблема е, че много нагонят, наистина. Ние сме нормални хора, не се занимаваме с проституция, с наркотици, с измами. Ние сме едни най-добри, дори не съм съден. В живота си в България не съм съден. Нямам такива провинения към полицията, нещо за измами, за кражби нямам. Аз съм си най-нормален човек, семейен, с 2 деца. Чухме за тая Финландия, тия кутийки. Единственото припитание за сега, вече почти 3 месеца навършвам как съм тук, само едни кутии. И то сме доста народ. Днес изкараш 15 евро, цар си. А то е 5 евро строение на кутия. Но тук е много висок стандарта на живота. Срам ме, наистина ме срам, че роя по кохти, обаче нямам и шанса вече. За първи път аз съм 3-4 годишен. За първи път бъркам в кофи. Глада е после от тока. Да се върнем за храната. Купуваме си едни бисквити от 1 евро и 50 цента. Има натурални сокови 90 цента. Предимно през деня, за вечерта ти не мога да караш на сладко само, защото трябва сила за ходене. Има бутчета по 1 евро, пилешки. Купуваш си по 1 буч, 2 евро, 1 хляб и т.е. 90 цента, пак с 3 евро минаваш. Фактически 5 евро. Това е сушилната ни за бельо, чорапи. Първо ти бял хлеб, бръсна вече. Има момент, през деня не се храним, защото нямаш възможност да купиш нещо. Първо трябва да събереш от тия кутийки, а то в повечето случаи са по-малко. Защото времето е лошо и пък много хора има, които се занимават с тия кутии. Дори много финландци има и деца, финландски деца има, които събират кутийки. За това е. Като си бачка ми, проблеми нямаме, но видят ли на че спим, проблема става тогава. Съня. Лошо не мога да кажа за Финландия. Проблема главният е спането. Не знам какво лошо има той, че си спял в някой паркинг, но не в центъра. Аз не спирам, да речем, пред Сокос или пред който и било, или пред Кампи, да речем. Ние не смеем да готвено не съм ял от 3 месеца. Еде само салам, някакви пържени яйца, което вече се повръща от тях. Защо? Защото ти не можеш да седиш някъде и да си сготвиш. Вина дигат. Вина.
Значи в България сме доста видови цигани и навсякъде, във всеки край различно наричат. По София не викат кардараши, по софийско сръбски цигани, по Русе лахови, като много групи на определят. Но сме християни. За мен съм си български циганин. Там съм роден, български закони спазвам, българската армия съм служил. Не мога си друг. Но в акта за раждане пише българин. България те признава за българин, те признава за... Щом не сме зелени, е добре. Значи не сме от Марс. С червена кръв сме всички. Общо взето е това. Ако успеят да реализират България да е живота добър, това ще е добре както за мен, така и за въобще всички хора в България. Защото в България е много хубаво. Извънредно много хубаво, имаш всякакви права, свобода, мирна държава. Проблема е, че няма работа. И там някои дискриминират, но няма начин. Такъв е живот. Боби, ето това е българския живот. Апартамента. Апартамента, спално помещение, кухнята това. Ага. Кухнята, ако искаш, мога да ти покажа отзади да ти отворя. Снима си? Да, снима. Да покажем. Само чакай да такова. Ето, Боби. Тук спим, тук едем. Това не е от... Просто тук така да сме дошли от само глава. Дойдохме заради децата, защото в България просто няма как да ги нахраним. Имаме професии. По професия съм тедикиджия, хидроизолация. Работиш в България и като свършиш обекта, накрая ти казват какво си правил, какви пари искаш. Пътя да те няма. Да. Имам 4 деца в България, мога да ти покажа малкия в снимката, където е. Те има деца. Ми е болно човек. Най-вече заради децата сме тук. Не сме заради нас самите. Ако е само заради нас, както и да е. Ние сме културен народ, ние не сме дошли тук да крадем, не сме дошли да убиваме. Просто сме дошли само за едно припитание за децата ни. За нищо повече. Ние не сме не цивилизована държава. Ние сме много културен народ. Културни хора сме. Не сме като друга нация, за каквато намислят. Ей, това е сина ми. И е само на 3 годинки. Ето тук е. Няма как просто да го изкарам. Няма проблем. Сина ми е Васко. 4 ми деца е причината да съм тук. Имам 3 момичета и едно момченце, което е на 3 годинки. Това е причината да сме тук. Ако те не са, и ние няма да сме тук. Само заради нашите деца. Да са добре. Да ни теглят мизерия, да ни гладуват. От тук каквото изкараме, всичко заминава за България. За нас нищо не остава.
2, 3, 5 евро по цял ден сме показаните, бъркаме по кошовите, само и само заради децата. Има някои сега от нас, от ромите, които нали, не са толкова компетентни и толкова цивилизовани. Но до 90% сме цивилизовани и сме образовани от ромите. 90? Ми да. 3% са образовани. Не е вярно. Другите всичко и неграмотно, брат. Ние ромите сме много цивилизован и културен народ. Ти 90% ни няма... Разсука си мол? Не, нищо каза си мол. Така, Боби. Дано се молим да се оправи България, да се върнем там и да си почнем да се работим най-нормално, да знаем, че всяка вечер сме си вкъщи при децата, при семейството, а не да скитаме от държава на държава, от град на град и от село на село. 2007 беше много щастлива година, Боби, в България. Прекрасна беше. Много пари и много работа имаше в България. Казвам ти, честно ти казвам, молих се един ден да вали дъжд, да се отпочина. Честно. Смятай от ножицата, ти казвам тук, тия ръце за сега някак си лекарски. Имах тук, знаеш какви мозоли имах големи. Нямаш представа какви мозоли имах по ръката. Обаче имаше масово строителство, хората се плащаха, нямаше да те лъже. Има пак един пресен, пресен при 3 години да кажем. Отивам фащам пак един голям обект. 800 лева вътре. Кога ще ми дариш парите, бе? След нова година, сега нямам. Колко нови години са минали? 3. Все още не си ги взел. Още ми ги дава. Още ми ги дава. Има да ти дава. Да. За това, че ти казвам 2007, значи тази година няма да я забравя. Не само за мене, за много други хора. Като цяло ти говоря. Много щастлива година беше. Много пара имаше, много работа имаше. Просто не мога да ти опиша колко хубава година беше. Ето гледай сега, тук отстрани, тук жената събира багажа. Разбираш ма? Ага. Сяда тук, тя тук си отпред, а тук той ми е котлончето, разбираш ли ма? Е, това ми е котлон. Съм си го купил, вземам си бутилка, на него си готвим, разбираш ли ма? На онова там кофичката е тенджерка, отзади там ето вижда свечи шишенцата, където ето и чувала там, дето ги пълним вътре, разбираш ли ма? Ама сега няма още дъждовно времето и затова няма какво да са такова. Иначе това е нормално. В колата спим тримата тук, отзад. Не така лягам, защото сега нали, ни дават права, полицията ни дава право да си пускаме палатки. И ето тъй като такова, ми събираме се сега. 3 човека, не е както да спиш вкъщи, ама какво направим сега, тръгнали сме. Ние не сме тръгнали, да ти кажа, Боби, никой не е тръгнал тук от хубаво. Разбираш ли ма? Не, че нямаме къщи, всички имаме си къщи. Всички си имат къщи, всички си имат дом в България. Обаче в България, тук от тия, как да ти кажа, от тия бутилки, дето събираме, кутиите, ни прекарваме зимата. Разбираш ли? Защото няма работа. Примерно, аз знаеш много добре, съм ти казал и друг път, аз съм работил 3 години по корабите. Съкратиха ма. И да ти кажа ли защо? Да ти кажа ли? Защото съм циганин. Извинявай, ама... Аз те разбирам, да. Да, казвам ти истината. Аз работя и съм много добър майстор, разбираш ли ме? 3 години съм бил в Малта. 6-7 месеца съм бил в Италия, само по корабостроението, разбираш ли? Отделно дет съм работил в корабостроителната във Варна. Съкратиха ме. И няма накъде, като няма работа, идваш тук, работиш и това е, няма накъде. Ходим. Иначе няма, ни правим някакви бели тук, специално в Финландия. Абсолютно не. Аз поне не знам някой да прави някакви бели, да ходи, да краде, да прави такива неща. Не. Тук сме си идваме. Тук даже е доволно, че има баня тук поне. Разбираш, ама даже от това сме много доволни. И съм доволен, че Ралица и Мариета ни помагат от сега. Примерно.
палят си колата оттам. Взимах на заем пари, нямах една стотинка, казвам ти го сериозно. Една стотинка. Взимах на заем, дойдох. Тук с 200 и няколко евро, 250-60 евро ми излиза и корабът към 70-80 евро и 200-220-30 евро ми, около 300 евро ми излиза пътя до тук. И ми взимах на заем, защото няма на къде. Тук те, като дода, работя за тях, изкарвам ги, връщам ги на хората, няма на къде, защото както вземаш, да е хубаво да ги вземеш, но трябва да ги върнеш. И така. Идваш и това е. Тази зима, дето мина в България, беше много зле. Много зле, така, голяма зима, нямаше на къде. И това е. Но затова идваме. Не си мисли, че... Да не си мислят някои хора, примерно сега. Знам, че той нещо ще го излъчиш пред някой. Идваме специално тук, че за 3-4 месеца правим си някой лев, за да може да си изкарваме зимата вкъщи. Разбираш ли? В България го нямаме това. Разбираш ли? Нямаме и работа. Плюс той, казвам ти го сериозно, още в България има не е еднаквост към нацията, към наша нация. Разбираш ли? Още има дискриминация. Не е пълна, но разбираш ли? Намира се. Не, наистина, ние още не можем да влезем още в това число към... Нали, дето казвате, да се интегрираме, ама ние много сме далеч от интеграцията още. Разбираш ли? 60-70%, тази 84-5% от нашите цигани са неграмотни. И тебе? Какво бачето ми, а? Къде се пие, се пие. Да видим какво има вътре. Как се пълнят? Какво прави тук Боги? Истината е такава, че в България едвам си плащах тока, брат. Разбираш ли който нещо? Идват от Енерго тук, късат тока, седя един месец без ток, срамота. 21 век няма пари за ток. Водата пък ми се събира по 5-6 месеца, една година не я плащам. Като додат тия от ВИК-то, трябва да ходя да видя от някой заем
да си платя сметката и така. Значи в България трябва да плащаш ток, вода на първо място, защото 21 век не се живее така. Пък тук в момента малко и много 10 евро, 20 евро са пари. Но нямаш разходи, разбираш ли? Тук аз за да купя това нещо, къде? Минавам из парка половин час, събирам малко шишета и купувам цигарите. Обаче в България зимата майката си баба. Няма и за цигари, няма и за храна. Разбираш ли? Да. И едно върху друго историята е такава. Баща ми отива в болницата българската, защото 72 годишен човека. Не ни обръщат внимание по болниците. Ако ни вкарам на доктора 20 или 50 лева, няма да го прегледат. Истината е такава. Трябва да му вкараш някакви пари, за да го прегледат. И ако остане в болницата, всеки ден трябва да носиш там нещо. Или пари да даваш, или коли, фанти, уискита, шоколадови мони. Трябва да ги черпиш. В България система, аз не се сърдя на правителството. Разбираш ли? Просто тази криза наскъса. Преди кризата бях добре. Бачках. Строителство. Аз съм такъв стрелъчник. Маневрист. Шофьор съм от 20 години. Това е. Желязо няма в България да се изкупува по селата. И дойдохме тук в Финландия да изкарваме пари от това нещо. Това празното шише струва един хляб в България. Един хляб. 40 цента. За България това са пари. 80 стотинки. 80 стотинки. Това означава, че ако събират 26 такива, надника в България изкарам. Обаче петък вечер от дискотеките човек изкарва, може да изкара и по 30-40 евро сам. Правят са пари и от бурките. Трябва да го знаеш. Аз така си мисля, че ако оставам тук 2-3 месеца, 4000 евро ще ги изкарам от тия работи. Нямам нищо крадено, да ти кажа. Нямам да прося да събирам железа, няма такива работи. По парковете се събират бурки с честен труд. Даже полицаите, като си изпият колата, ти дават шишето. Наистина говорят истината. Ти поне си тук, знаеш каква е системата. Нямам към никого нищо. Системата не е така, защото тая криза направо наскъса от всякъде. Има много хора, не само от малцинствата в България, дето страдат от кризата, страдат и българи, всякакви хора. Тя е световна кризата. Да. Така си мисля, че са над 200 милиона хора, които в момента страдат от тая работа. Дано да се оправим малко нашата страна, да излезем от тая работа, от тая криза, че и се оправим. В Гърция бях миналата година, по-миналата, аз бях добре, имам къща. Гледаш, тая кола е моята, имам всичко. С честен труд от Гърция. Ходих по портокали, по мандарини, маслини, глупости. Заработвах си хубави пари, возих хора с буса там на работа и от тях си избивах разходите за отиване, за връщане, но в момента те са по-зле от нас. Португалия? В Гърция. В Гърция. Отидох, събрах малко 2 чанти бурки, те са за 5 евро. Купих храна, купих цигари и до вечера ще изкарам още 15-20 евро, те са ми чисти остават. В България и ако изкарам 40 лева, примерно, цялото семейство да бачкам някъде, те няма ми работа, ама някъде на частно, няма да ми стигнат. Няма да ми стигнат. Защото като дойде края на месеца, трябва да си плащам сметки. Аз не мога. Не съм такъв човек да не си плащам сметките. Сега да ти покажа документи на колата. Много хора карат безплатен данък на мен. Прегледа ми, данъка ми, застраховката, всичко ми е тамадан годишно. И нямам проблеми в България. Наистина, че нямам никакви проблеми. Баща ми дойде, тук беше в болницата във Варна, искаха му 500 лева да видят кръка на някакъв скенер. 500 лева само да го прегледат на някакъв скенер. Изпратих му пари, дойде тук, отидох на Хирундо, социалната помощ, такова. Идват всеки вторник едни доктори, даха ми едно направление, отидох тук на една болница, държавната. Веднага го вкараха там, прегледаха го, след обяд
В 2 часа ме извикаха на един скенер с една машина, му раздвижиха кръвта в вената. И сега човека си стъпва на кръка, разкарва се, сега ще му взема билет, се прибере. С 100 лева пенсия от България. Какво да правиш? И за тях трябва да се грижи, за стари хора. Те тук, той не може да се събира шишета, за какво се мъчи човека тук. Но мисълта ми е така, че му правих кръг. Пак е помощ от Финландия. Все е нещо.